Здравейте, приятели! Здравейте, любители на красотата и на Avon! Първо видео за кампания октомври 2023 година Avon България. В това видео ще видите моите подаръци от Кулпанио, които са за третото 3-месечие, и някои продукти, които ще бъдат нови в кампания ноември. Така че останете с мен и приятно гледане. Във връзка с здравословното ми състояние не съм събирала поръчки и мисля, че нямам нищо, което е от ваучерите, които, както знаете, ще са в сила до 15.10. Има хубави предложения на много изгодни цени. Така че е хубаво да се възползваме. И сега това тежко кашонче да видим какво ще излезе. Мисля, че имам подарък около 9 мостри на Аню. Хубавото е, че с листовки, серума с витамин С, крема с витамин С, хиалуроновата киселина. Така. Трябва да имам и подаръци. Ето, това е единия подарък. Ампулите с протеинол. Много са хубави. Друг подарък, я да видим. Това е мицеларната вода. Тя също е много хубава. Аз съм се запасила с нея. Погледнете колко е красив каталог ноември. Цели 260 страници. Просто не знам как ще го разгледам. В момента няма кой да ми обединява видеята, така че може би 2 видеа ще бъдат. Ако, разбира се, имам глас изобщо да говоря. 6 каталога. Аз с 6 каталога работя като цяло. Закупих свещ от кампанията срещу рака на гърдата. След малко ще я видим. Така. Това е явно още от мострите, които са ми подарък. Околоочния с протеинол. Витамин Д. Чудесно. Много продукти така има, които ще мога да раздавам мостри. Чуда се дали аз бях поръчала някакви. Имаме даже и ампулите, които... Това е доста голям жест, защото една такава мостра струва около 5 лева. Отново витамин Д. Да си призная, не погледнах колко мостри точно ми се полагат. Така. Аню Платинум. Дневен, нощен, чудесно. Имаме още някаква листовка с разпродажба. Нямам търпение да я погледна. Да, не е лоша. Тя е за месец ноември, разбира се. И тук сега мисля, че това са мостри, които аз съм поръчала, защото те са на новия серум от серията Platinum. Ето този, който за момента няма да разпечатвам. Искам първо да го пробвам и след това евентуално да го ползвам. Да не ви казвам, че всъщност имам поне 2 серума, които са отворени. Да. Тези 5 мостри са ми на цена 2 лева, даже ползвах някаква отстъпка за тях. И тук съм закупила и други мостри.
Това е аромата, който излиза в кампания 11. За него съм взела мостри. Също така си поръчах и дамския Attraction Awaken. Така че в края на видеото ще го тествам. Който желая може да изслуша моите първи впечатления от него. Така. Странно, че не са 5 мострите. После ще разгледам фокуса. Странно, толкова много страници каталога ми се струва, че няма много нови продукти, но дано да се лъжа. Още една мостричка изкочи. Поръчала съм едно червило от кампания 11 на Power Stay High Voltage Spark. Този цвят. Нямаше къде да видя някаква информация относно това какви са цветовете. Никъде в Google не намерих. Да, изглежда красиво. Червено. Всъщност така и така го отворих. Доста стегнато. Мисля, че трябва да е някакво матово. Оле, доста е ярко. Блестящо. Ами всъщност то ни трябват и червила, които са за празнични поводи, така че явно тази серия е изработена с тази цел. И другото, което поръчах, това е една очна линия. Течна очна линия, която я взех на цена... Да, няма да казвам колко. Че не знам на каква цена ще излезе, ако не е в сегашния. Black is Black. Произведена на рождение ми дам тази година. Тук вече дават трайно 72 часа, ако не се лъжа, нещо, което ми се струва прекалено много. Мисля, че е фулмастер. Аз, разбира се, направих една дебела линия. Така малко ми е неудобно тук да дам точна представа. 3,5 мл, направена в Германия. И тъй като съм спечелила едни точки от програмите в третото 3 месечие или третия колотър, както се казва, си избрах 2 подаръка за момента, тъй като го нямаше другия, който исках. Това са едни такива мини сега ще ги видим. Чопър, и мисля, че се наричаха. Да, мини чопър. Чувах така добри отзиви за подобен вид домакински уреди и реших да си взема един за мен и един евентуално за подарък. Той, разбира се, е някакъв много мъничък. Затова, когато преди имаше такива награди, не съм го избирала, но тъй като отзивите за него са добри, реших да си го взема. Може да не свърши работа. Ето го. Малко по-голям от дланта. Ножчетата са много хубави. Виждам, че са 3. Ами симпатично е. Аз обичам такива кухненски джиджавки. Така че... А пък се надявам, че подаръка, който другия съм си харесала, ще бъде наличен вече. И ще си го взема и него. Всъщност ето така стои. И това ми беше първата поръчка.
изцяло неща за мен, за да мога да си взема подаръците, общо взето. Да взема нови продукти, които да ви покажа при прегледа на каталога. И да видим свещта, която е от благотворителната кампания срещу рака на гърдата, да. Breast Cancer. Много хубави опаковки имат. В момента не мога да разгадая точно как се отварят. Така. Аз знаете, че много харесвам ароматите на Avon, така че си купувам и такива дифузери, свещи, много са приятни. След това даже ето и чашката е много красива. А и все пак каузата е благородна. Имаме тук някакво такова. Мирише ми на малина. Трябва да проверя точно какви са ароматите. Нейната цена е 14 лева. Ние не ползваме отстъпка, тъй като е с благотворителна цел и отстъпката е за фонда срещу рака на гърдата. И нека да видим сега и новия аромат Attraction Awaken. Аз, независимо, че съм настинала, ароматите ги усещам, да си кажа. До края на видеото ще споделя първите си впечатления, дори може би и мъжкия ще е. Така отначало много ми заприлича на Attraction Intense. Само да покажа кой е аромата. Дават го ориенталски, дървесен, черна тубероза, касис. Странно, аз усетих като кокос от начало. Някакви нови технологии са ползвани. Да, я усещам нещо изкуствено, такова леко пластмасово, но може би от самия блотер. Касис не усещам, усещам някакъв много интересен аромат, който не ми е познат. Така. Ще изчакам още малко. И нека да видя и мъжкия. Така и така са ми останали само два блотера от старите. Малко така нехарактерно за Attraction начало, като че ли има този аромат. По-скоро като Black Suit Touch. Някои от ароматите на Black Suit. Дават индийско орехче, портокалово бренди и акорда, който присъства и в дамския аромат. Може би по-скоро усещам само портокаловото бренди. Индийско орехче за сега не усещам.
Интересна ще бъде комбинацията между тези два аромата. Както знаете, Attraction колекцията се правят и мъжки, и дамски, за да има така една симбиоза между двата аромата и един вид да действат като афродизиак. И така, дамският. Изведнъж нещо такова подправково ми се яви. Сякаш. Да, някакво интересно такова. А мъжкият не се промени за няколкото минути, които го тествам. Може би така за новогодишната нощ, за празничните дни ще бъде подходящ този аромат. Виждам някаква такава коледна искрица в него. Усещам по-скоро. И така, имам остри, така че любителите на тази колекция им препоръчват първо да го тестват и тогава да го закупят. И така, това беше първата ми поръчка. Надявам се, че видеото ви е било интересно. Абонирайте се за канала ми, ако не сте абонирани. И който не е регистриран като представител, може да се регистрира в моя екип на връзките под видеото. Предстоят хубави кампании, идват празници. Защо да не напазарувате хубави подаръци с отстъпки? И така, от мен успешна кампания и приятна вечер, хубав ден и до скоро виждане!